Отговори ми, когато викам към Тебе, Боже на правдата ми. Тежестта на тази скръб ме притиска силно. Сърцето ми е уморено. Духът ми е изтънял. Смили се над мене. Чуй молитвата ми. Не се отвръщай. Чувам те. Аз те отделих, верни ми служителю. Ти си мой. И когато призовеш, аз отговарям. Но до кога, Господи? До кога ще обръщат славата ми в срам? Те преследват лъжи. Държат се за суетни богове. Няма ли никога да видят истината? Няма ли никога да обърнат сърцата си? Нека потреперят и да не съгрешават. Нека изследват сърцата си в тишината на нощта. Нека мълчанието им говори. Нека принесат жертви на правда и да се уповават на мене. Но мнозина още питат, кой ще ни донесе благоденствие? Очите им търсят печалба, но не и Тебе. О, Господи, нека светлината на лицето Ти да засияе над нас, да свети по-ярко от злато, по-сияйна от жетви, пълни с жито и преливащо вино. Моята радост не е в изобилието от неща, а в сърцата, които почиват в мене. Тогава изпълни сърцето ми с тази радост, Господи. Радост, по-дълбока от всяка жетва. Нека се издигне в мене, непоклатима от това, което другите търсят. В мир ще легна и ще заспя, защото само Ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност